Да, видиш. Браво е моето момче. Браво. Ало. Да. Какво са откраднали? Не може да бъде. Ясно. Събирам спец екипа. Добър ден. Сержант Сребезов, сержант Младенов от Първо районно полицейско управление. Дайте ми документи за проверка. Да, веднага. Само една секунда да си я извайда от моята джаба. Суса шегуваш, братле. Ето я. Добре. Пъта картичка ти май, тап ли спреш, а? Май, тап ли спреш, Кой се успокоя? Спри, ти ли искаш в момента, кажи ми, ти ли искаш в момента? Успокой се. Няма кой да се успокоява, чакай, че ми зададем. Той се. Кажи какво искаш, че? Чекай, ти ли си? Извинявам се, много извинявам се. Да, си мисля. Да, добре, разбрал се. Извинявам се, Да. Леле, тръгвай. Тръгвай, имаме работа. Не, остави. Човек, стой малко, стой. Какво направя, бе? Много ма сряза курима, казвам, че го. Казах, че да не бидеш трябва кило по Да, ама не са, после се... сега идвам, човек, не мога. Дай машина. Ти можеш. Ти си лъв. I'm sexy and I know it. Твой са. О, момичета. Как сте? Късмира, трябва да тръгвам. Ма сега ли? Има ли спешен случай? Не ги ли виждаш, бе, човек? Те са мои. Чао, момичета! Чао, Меко! Момчета, имаме ли някаква информация за крадеца? Да, имаме негова снимка, имената му. Ето. Он незаконно красивия Стоянов. Наистина е доста красив. Мисля, че съм го виждал някъде. Да, името му звучи познато. За първ път виждам това. Къде ще го търсим това хубавец, бе?
Айде. Абе, това там не е ли това? Стой! Не бърдай! Just confess your girl admits that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh. G-E-F, that's right, we different. We definite. B-E-P, we reppin' it. So, turn me up, turn me up, turn me up. Come on, baby, just pump it, pump it, pump it, pump it, pump it, pump it. And side, yo, yo. Turn up the radio, blast your stereo right now. Чакай! Ела да те знам някакво въпросче. Кажи ми сега, Елкибо или Корала? Не винаги съм разрешавал в този казус. В крайна сметка всичко се свежда до сравняването на качествената и количествената характеристика на продукти, които двете заведения предлагат. На база на предварително заложената сума или по-просто казано... Check this out right here. Do wanna hate on us, do need to ease on up. Do wanna act on gut, but do get shut like Flavor Shut. Chick say she ain't down, but chick backstage when we ain't down. She like men on drum, she wanna hit and run. Yeah, that's the speed, that's what we do, that's who we be. B-L-A-C-K-E-Y-A-D-D to the E. When we play, you shake your ass, shake it, girl. Make sure you don't break it, girl. Turn it up, turn it up, turn it up. Come on, baby, just pump it, pump it, pump it, pump it, pump it, pump it. And side, yo, yo. Turn up the radio, blast your stereo right now. This joint is fizzling, it's sizzling right. Са те кера, бе, господин полицай! Какво става? Хванахме ли го? Не! Изгубихме го! Ей, сега по-обих. Не, бе, господин полицай, бе! Си каджа на устата ти, бе, деца имам, бе! Маха! Не, Митко. Няма смисъл, изтървахме го вече. А сега какво ще правим? Сега ще търсим улики. За някои хора аз съм детектив. За други просто самозванец. Ти по-къв си, бе! Но за вас, момчета, аз съм вашия спасител. Това беше накусно. Трябва да изнесе някаква газировка.
Leicht, Giller, kennt ihr? Leicht. Was bedeutet das auf Bulgarisch? Добре, госпожо Огранова. Моля да седите така си. Ние искаме да ви съобщим, че ученик от вашия клас, Випус 25-та, е извършил опит на регионалната библиотека. Така изглежда, че да сте виждали някъде тук. Его е там! Красо! Снимай бързо! Бързо! Изпускаме го! Това е шанса на живота ни! Мръдни се! Трябва да снимам! Мръдни се! Записваме ли? Записваме ли? Здравейте! Здравейте! Предаваме на живо от мястото, на което е заловен Антон незаконно красивия Стоянов. И ето тук е свитъка. Нека да видим какво ще ни каже главният детектив за случая. Антон незаконно красивия Стоянов беше откраднал ръкопис на Ницше от регионалната библиотека. Информирани сме, че този свитък може да бъде прочетен само от избрания, тъй като какъв той език? За пръв път го виждам. Да не би госпожата да може да го прочете. Госпожо? Бихте ли били толкова мила да прочетете този свитък, госпожо? Ако разбирате езика, разбира се, тъй като ние не разбираме за жалост. После трябва да го направя. Извинявам се за закъснението. Ще седна долу да посчиня документи. Извинете, имате ли да кажете нещо? Бързо! Mamma mia, does it show again? Mama, just
Да, знам, че мога, трябва да взема малко. Извинявам се. Те почват Я стъпам. Честито завършване, Ивка! Чакай! Дай микрофона свързан ли е? Да, свързан е, чува се. Една от малкото успешни акции на МВР. Deutschland über alles. Okay, Deutschland über alles. Дай да интервюраме. Okay. Iliana, hallo, Miss Iliana. Forgive me. Iliana ми се караше и искаше да ме бие. Защото Никола заплити всичките балони, защото е гей. Това искам да бъде пратено на класната. Няма проблем, аз стоя за думите си. Ралица Иванова ще отрече. Ето го Валю. Валю, какво е чувството за първи път да вдигаш дрона, да не си с Кристина? Бас майката. Чакай. Извинявам се за коментаря. Чакай. Да отидем при Ясен. Ясен Пламенов Минев, известен като YPM. YPM! Коя е твоята и кога ще отидеш при нея? Тотката питай, тотката. Тотке, имам въпрос, защо ти викат черните прашки? Защо ти викат шефа на черните прашки? Ето го Младенов Amazing. Трябва да дадеш интервю. Как ще коментирате за улавянето на престъпника? Смятам, че беше много трудна задача. Точно според мен, защото аз бях начало на издирването. Аз бях главния полицай. Винаги първи места. Полицай на годината. В нас имам към... Аз от 24 години съм полицай, длъжностно лице. Имам към поне 50 награди. Днес съм най-добрия в цялата област, да не кажа, може би и на континента. Чингето Младенов. Поздравления. Блиц интервю. Как се чувствате след изненадата? Неадекватно. Коя ви е любимата песен на Аба? Труден въпрос. Труден въпрос. Всички. Може да се каже да. Левски или ЦСКА? Не се интересувам от футбол. Котки. Да, котки. Минаваме на следващото. Да ни разкажеш за следващата инициатива на дружеството, ако може. Великденския празник, който не иска. И на 13 имаме следващата тренировка, който иска може да дойде. Антон! Какво открадна и защо го направи? Откраднах любовта на класа към госпожата. Но те ме разобличиха и се я върнаха. Браво! Всички ви обичаме! Кога ще пишеш на Ганикова? Искам да питам нещо. Всичко хубаво, поканихме клас, организирахме. Къде е водката? Всеки от каквото се интересува. Ето, тук е двора. Според мен сега трябва да интервюираме Красимир. Краси, говорим за издънки. Аз искам да пропусем. Съборихме без да искам. Моля. Как бихте коментирали Кое точно? издънката при вас? Всичко беше изчислено, като изключен, че излезнаха малко по-тесни, отколкото очаквах. Ама, нищо. Всяко зло за добро. Ай, стига ми! Дай да питам нещо. Предавам микрофона на Стоян Драгов, Стойчо. Господин Кирилов, мога ли да ви питам аз,
Защо не успяхме да разделим балоните, които предварително бяха разделени? Иляна няма умствения капацитет да го направи. Разбрах. Никола заплети всичките балони. Никола заплети всичките балони, каза Иляна. Ами аз, какво да ви кажа, доволен съм, дойдохме, хапнахме, пинахме, да си ходим. Нали? Може би обратно към началния. Да. Ами, ето така протече изненадата, ето го престъпника, заради когото се събрахме тук. И благодарение на него малко или много си похапнахме. Класната каза да и тя каза да! Тя ще дойде с нас? Красто, как вари Красто? Мале, това съм за крака. Краси, завърти се! Краси, навечи се! Ходите ми тука! Аре, как си не виждала? Това ли е в подъгана? Да. И това е края на днешното събиране. Надявам се на всички да ме харесало. Ние тук се забавляваме. И благодарим на снимачния екип. На Боро благодарим. Без него няма на къде. И така. Пожелаваме прекрасен ден. И дано това видео да се гледа много. Дай, момче! Ти мстит... Дай, машина! Ти можеш! Ти си лъв! Те са мои, бе, не виждаш? Много сериозно го кажа. И той е Ще кажеш за Чао, момичета! Чао, Митко! Ама ти трябваше всъщност, той трябва да излезе. Що почна да говориш? 3,
Погледни към камерата. Все едно сега сте спряли. 3, 2, 1... Бъди картата, бе! Бъди картата, бе! Я ми кажеш, що успокоя! Я ми кажеш! Кът, да му да ми звън. Момчета, че аз трябва да почна по-утрано, аз съм много. 2, 1... Дай борба сен. Борба сен към вас. Що е това? Костане, пане, ми ли гейме? Шат, младик. Днес не е доста красив. Сега трябваше да кажа другото и да нагоре писал. Колега, това е недопустимо. Колега, това е недопустимо. Колега. Къде ще го търсим толкова хубавеца? Кажете пак да посредата. Метко! Вижки маймуните, бре. Чай, че ми тиснал по плита, бе. Как да затворя тъй, бе, брат? Тя братата е в Китай. Ама не, той искаш, няма и да направим си едно. Няма го направим също, бе. Не, горе да отърпа. Брат, не мога тази маска, много ми пречи. Изобщо не мога махна от чулата. Брат, аз, знаеш какво става? Като сложа маската... Никой не ме интересува, какво е ти не ме гледа. Кажи някаква глупост. Пусче, глупост. Брат, да я знам, кофен ден си. Бягай! Христо, бра. Джон Парк, Христо. Ето влезна в роля. Да. Христо, звъни, бра. Ицака. Дава, пък не така кара, бе. Джон, с това ще бяга, те ли? Аз да не пеем карачи просто. Никола, сваляй якито. Ей, бе. Българското знае. Оп, оп, оп. С твоята красота сложих си черен конец на вратата, да ме пази в любовта. Очите ти като куприна, усите като малина, ти си моята любима. Панчели бил ще се. Аз съм Елиас Пурхов. Я помаяса. Вау, браво бе. Какъв чудаха тия? Момчета. Нещо ти баба, ще се... Мело. Абе, събрахме мишки, горна цече.
Това не трябва да стане. Давай. Дай напред. Той днес на точно да бяга. Михайле, кой се? Няма да го оставяме, няма да го оставяме. Няма да го оставяме. И да. Чо, нормален ли си, мършо? Ходи, успокой се. Кажи, няма се успокоява, няма се успокоява. Той се такъв не се притеснява, принципът е такъв. Кажи, шепе. Ръчете. Ahmed Sabur. Perfecto, ja sam imao bilo, ti 400. A, 100 da.